Днес ще прегледаме 15 специфични SUV автомобила, които губят стойността си драстично през 2026 година. Купуването на един от тези буквално е изхвърляне на парите на вятъра. По-добре е да ги избягвате напълно или, ако наистина ви привличат, да изчакате, докато достигнат изключително изгодни цени и останете до края, защото номер 1 губи повече от 70% от стойността си само за 5 години. SUV номер 15 – Maserati Grecale. Maserati Grecale е луксозен италиански SUV, който преживява брутална обезценка от пускането си на пазара. Той е базиран на платформата на Stellantis, която споделя с Alfa Romeo Tonale, което вече трябва да е предупредителен знак. Базовият модел идва с 4-цилиндров турбодвигател, нещо напълно неприемливо за превозно средство, носещо тризъбеца на Maserati на капака. Купувачите очакват поне V6 двигател, когато плащат премията на тази марка. От пускането си на пазара, Grecale има проблеми с надеждността, вариращи от повреди в информационно-развлекателната система до проблеми с трансмисията с двоен съединител. Разходите за поддръжка са изключително високи, както е типично за Maserati, като основните услуги лесно надхвърлят $1000. Този SUV се обезценява между 45 и 50% през първите 3 години. Ако го купите нов за $65 000, той ще струва едва $35 000 след 3 години. Германската конкуренция, като BMW X3 или Mercedes GLC, запазва стойността си много по-добре и предлага по-голяма надеждност. Реалността е, че Maserati като марка се бори със своята идентичност на пазара на SUV автомобили. Трябва да разгледате Grecale само ако намерите абсолютно масивна отстъпка, говорим за 30% или повече от каталожната цена, и дори тогава уверете се, че имате пълна разширена гаранция, защото ще ви е необходима. От гледна точка на специализиран техник, проблемът на Grecale не е само общият му произход, но и 48-волтовата електрическа архитектура в неговите микрохибридни версии. Тази система, предназначена да намали емисиите, добавя слой сложност, който независимите механици избягват да докосват. Повредите в вградения алтернатор-генератор могат да оставят превозното средство напълно обездвижено, а ремонтът изисква собствени диагностични инструменти, които се намират само в официалните дилърства. В допълнение, използването на пластмаси от Stellantis в критични компоненти на охладителната система гарантира, че след като минат 50 000 мили, течовете на антифриз ще бъдат постоянни. SUV номер 14 – Cadillac XT6. Cadillac XT6 е SUV с 3 реда седалки, който пазарът просто е игнорирал. Той се конкурира с противници като Acura MDX и Infiniti QX60, но не успява да се отличи в нито един конкретен аспект. Интериорът е приличен с добри материали, но не е на нивото на германските, дори не е близо. V6 двигателят с работен обем от 3.6 литра е адекватен, но не е вълнуващ, доставяйки 210 конски сили, които се усещат едва достатъчни за придвижването на този двутонен SUV. Технологията е обременена с проблеми с софтуера, които Cadillac не е успял да реши напълно. Системата Super Cruise, която трябва да е основната търговска точка, е непоследователна в работата си и често се деактивира без видима причина. Този SUV се обезценява приблизително 5-10% за 4 години. Ако платите $50 000 нов, той ще струва едва $25 000 за 4 години. Това е загуба от $25 000, която никога няма да си върнете. По-добре е да си купите употребявана Acura MDX, която запазва стойността си значително по-добре и предлага доказана превъзходна надеждност. XT6 има смисъл само ако абсолютно се нуждаете от американски SUV с 3 реда седалки и намерите огромна отстъпка, но дори и тогава има по-добри опции на пазара. На пазара за препродажба XT6 е наказван, защото не предлага ясна идентичност. Не е толкова луксозен като Lincoln, нито толкова динамичен като BMW. Купувачите на употребявани автомобили предпочитат платформата на Escalade, която, въпреки че е по-скъпа за поддръжка, запазва стойността си заради иконичния си статус.
XT6, от друга страна, се възприема като луксозен автомобил от автопарк под наем, достигнал края на експлоатационния си живот. Ако оценявате такъв, проверете 9-степенната трансмисия. Тя често показва придърпвания между втора и трета предавка, които често предвещават пълен ремонт преди 100 000 мили. SUV номер 13. Lincoln Aviator. Lincoln Aviator е луксозен SUV, базиран на платформата на Ford Explorer, което не е непременно лошо, но определено засяга възприятието му за изключителност. Той идва с V6 битурбодвигател или опция за плъгин хибрид, която обещава ефективност. Интериорът е наистина луксозен с добри материали и елегантен дизайн, който се конкурира добре с германските по отношение на естетиката. Въпреки това, проблемите с надежността на плъгин хибридната система са значителни. Собствениците съобщават за повреди в системата за зареждане, проблеми с високоволтовата батерия и постоянни кодове за грешки, които изискват многократни посещения в дилърския център. 10-степенната трансмисия, споделена с други продукти на Ford, е проблемна в множество приложения. Този SUV се обезценява 48% за 3 години. Ако го купите за $60 000, той ще струва само $31 000 след 3 години. Разходите за извънгаранционен ремонт са абсолютно ужасяващи, като подмяната на хибридна батерия може да струва повече от $10 000. Lincoln се бори с имиджа си на марка, заклещена между това да бъде американски премиум и да се стреми към истински лукс. Трябва да разгледате Aviator само ако идва с пълна разширена гаранция, включена в цената, в противен случай стойте далеч. Механичната сложност на Aviator е най-големият му враг. Версията Grand Touring, която е плагин хибрид, съчетава двигател с вътрешно горене с електрически двигател и литиево-ионна батерия, създавайки лабиринт от маркучи под високо налягане и високоволтови кабели. Механиците съобщават, че дори малък заден сблъсък може да компрометира целостта на хибридната система, обявявайки превозното средство за тотална загуба поради разходите за сертифициране на безопасността на батерията. В допълнение, въздушното окачване Air Glide е склонно да развива пориозност във въздушните възглавници, което кара SUV да коленичи на задните си гуми след 5 години употреба. Lincoln се опита да възстанови позициите си с услугата си за взимане и доставка, но това само потвърждава, че превозното средство ще прекара много време извън гаража ви. Стойността при препродажба спада, защото вторият собственик не иска да наследява сметките за технология, която Ford все още усъвършенства. Интериорите, макар и красиви, използват толкова тънки фурнировани дървета, че са склонни да се напукват при екстремни температурни промени. Ако търсите американски лукс с 3 реда седалки, употребяван Aviator може да изглежда като изгодна сделка за $30 000, но не забравяйте, че една единствена повреда в модула за управление на двигателя може да изтрие тези спестявания за един следобед в сервиза. SUV номер 12. Alfa Romeo Stelvio. Alfa Romeo Stelvio е спортен италиански SUV, който предлага изключително управление, вероятно най-доброто в своя клас. Той идва с 4-цилиндров турбодвигател в базовия модел или V6 битурбо в Quadrifoglio версията, която доставя 505 конски сили. Проблемът е, че Alfa Romeo не е решила хроничните си проблеми с надежността. Електрическите проблеми са чести. От прозорци, които спират да работят, до сензори, които постоянно отказват. Информационно-развлекателната система е разочароваща за използване и редовно замръзва, изисквайки пълни рестартирания на системата. Надежността е по-лоша от тази на германските конкуренти, което вече говори много. Този SUV се обезценява 52% за 4 години. Stelvio, който купувате нов за $50 000, ще струва само $24 000 след 4 години. Дилърската мрежа на Alfa Romeo е изключително ограничена, което затруднява обслужването и ремонтите. Резервните части са скъпи и трудни за намиране, като времето за изчакване може да се удължи с седмици. Това е SUV само за истински ентусиасти, които са готови да поемат финансовия риск и неудобствата в замяна на това изключително италианско управление. За всички останали има много по-разумни опции. Stelvio е автомобил за единствен собственик.
Първият се наслаждава на възвишеното управление и гаранцията, вторият страда от реалността на нискобюджетното италианско инженерство. Задвижващият вал от въглеродни влакна е произведение на изкуството, но ако се повреди от отломки по пътя, цената на подмяната е непосилна. Кислородните сензори и запалителните модули са изключително чувствителни към качеството на горивото. Използването на бензин с ниско октаново число води до незабавни предупреждения на двигателя, които поставят превозното средство в защитен режим или режим на ограничена мощност, ограничавайки скоростта до 30 мили в час. Обезценката от 52% е пряк отговор на липсата на доверие в дългосрочната издръжливост. Във форумите за механици Stelvio е известен с това, че има основен електрически сноп, който е лошо защитен срещу влага в определени зони, което води до периодични повреди, които са невъзможни за диагностициране без часове скъп труд. Това е вълнуващ SUV за шофиране по планински път, но кошмар за притежаване в град с дупки и малко специалисти. Ако наистина искате такъв, наемете го за един уикенд и се отървете от желанието, но не подписвайте договор за покупка, освен ако не сте готови да загубите $30 000 от обезценка. SUV номер 11 – Volkswagen Atlas. Volkswagen Atlas е пълноразмерен SUV с 3 реда седалки, проектиран специално за американския пазар. Той е просторен и предлага много място за пътници и багаж, но конструкцията е по-ниска от тази на японските конкуренти. V6 двигателят с работен обем от 3.6 литра е адекватен, но 4-цилиндровият турбодвигател в базовите модели определено се усеща слаб. DSG трансмисията с двоен съединител е била проблемна през някои години, с съобщения за рязки превключвания и пълни повреди. Качеството на изработка е непоследователно, като някои собственици съобщават за шумове изкърцания още от нов. Този SUV се обезценява 47% за 4 години. Ако платите $40 000 нов, той ще струва само $21 000 след 4 години. Разходите за поддръжка на Volkswagen са по-високи от тези на Honda или Toyota, без да предлагат същата надежност. Електрическите проблеми са чести след 60 000 мили, включително повреди в информационно-развлекателната система и дефектни сензори. По-добре е да си купите Honda Pilot или Toyota Highlander, които ще запазят стойността си значително по-добре и ще ви спестят много главоболия. Atlas е създаден за определена цена, а не за вечно качество. Volkswagen използва интериорни материали, които първоначално изглеждат здрави, но започват да се белят и скърцат, преди да изтече гаранцията. Системата за задвижване на всички колела 4Motion е ефективна, но изисква смяна на течности на всеки 30 000 мили, за да се предотврати повреда на Haldex блока, ремонт, който струва $3000. В допълнение, 4-цилиндровият двигател работи под постоянен термичен стрес, за да задвижва толкова голям корпус, което съкращава живота на уплътненията на турбокомпресора и води до прекомерен разход на масло. Причината стойността му да се срива е, че за разлика от Toyota, Atlas не старее достойно. LED фаровете, ако изгорят, изискват подмяна на целия блок, струвайки над $1500 за всяка страна. Купувачите на употребявани автомобили търсят SUV, които могат да изминат до 300 000 мили, а историята на Atlas предполага, че след 100 000 км посещенията при механика стават ежемесечни. Ако имате нужда от огромното пространство, което предлага, имайте предвид, че парите, които спестявате от покупната цена, в сравнение с Honda Pilot, ще ги платите в лихви от обезценяване и интензивна превантивна поддръжка. SUV номер 10 – Jaguar F-Pace. Jaguar F-Pace е луксозен британски SUV с отличителен стил, който определено привлича вниманието. Предлага се с турбодвигател с 4 цилиндъра в базовия модел или V-образен двигател с 6 цилиндъра с компресор в висшите версии. Управлението е спортно и отлично, както бихте очаквали от Jaguar. Но тук идва мащабният проблем. Надеждността е абсолютно ужасна. Електрическите проблеми са постоянни от момента, в който напуснете дилърския център. Информационно-развлекателната система замръзва редовно и изисква чести софтуерни актуализации, които не винаги решават проблемите. Собствениците съобщават за повреди на сензори,
проблеми с камерите и системи за подпомагане на водача, които работят прекъсващо. Този SUV се обезценява с 55% за 4 години. Купувате го за $55 000 и струва само $25 000 за 4 години. Разходите за ремонт извън гаранция са опустошителни, като диагностиката струва $300, а простите ремонти лесно надхвърлят $2000. Мрежата от дилърства на Jaguar е значително намаляла през последните години, което затруднява намирането на квалифицирано обслужване. Трябва да купите F-Pace само ако идва с пълна разширена гаранция от броня до броня и дори тогава бъдете готови да прекарвате време в сервиза. F-Pace е идеалният пример защо Jaguar изоставя двигателите с вътрешно горене, за да стане електрически. Електронната архитектура е пъзел от модули, които не винаги комуникират добре помежду си. Проблемите с херметичността са често срещани. Съобщава се за течове на вода от панорамния покрив, които в крайна сметка капят върху централната конзола, унищожавайки ротационния селектор на скоростите и контролите на информационно-развлекателната система. Механично, двигателите от семейството Ingenium са известни с проблеми с обтегачите на ангренажната верига, които, ако не се обърне внимание на първия странен шум, водят до катастрофална повреда на двигателя. Загубата на стойност от 55% се дължи на факта, че никой не иска Jaguar извън гаранция. Цената на прост клапан за рециркулация на отработените газове или сензор за частици в дизеловите версии може да надхвърли $1000 само за частта. Дизайнът е вечен и остава един от най-красивите SUV на пазара, но красотата е само повърхностна. Употребяван F-Pace често е горещ картоф, който преминава от собственик на собственик всеки път, когато на таблото се появи предупредителна светлина. Освен ако нямате надежден механик, който е експерт по британска електроника, това превозно средство е финансова черна дупка. SUV номер 9 – Nissan Pathfinder. Nissan Pathfinder е семеен SUV с 3 реда седалки, който е изгубил пътя си на пазара. V-образен двигател с 6 цилиндъра и 3,5 литра е адекватен, осигурявайки 284 конски сили. Основният проблем е CVT трансмисията, която Nissan настоява да използва. Тази CVT е била проблемна в множество модели на Nissan, с повреди, които се появяват още на 50 000 мили. Интериорът използва материали, които се усещат евтини в сравнение с конкуренцията. С твърди пластмаси на места, където бихте очаквали меки повърхности. Технологията е остаряла в сравнение с конкуренти като Honda Pilot или Toyota Highlander. Този SUV се обезценява с 49% за 4 години. Купувате го за $38 000 и струва само $19 000 за 4 години. Репутацията на Nissan е сериозно увредена от лошите CVT трансмисии в други модели. И това се отразява на стойността на препродажба на Pathfinder, дори ако вашата конкретна единица не е имала проблеми. Обслужването в дилърствата на Nissan е непоследователно, като някои предлагат отлично обслужване, а други явно не се интересуват. Много по-добре е да купите употребявана Toyota Highlander или Honda Pilot, които ще запазят стойността си и ще ви осигурят стотици хиляди мили без големи проблеми. Въпреки че Nissan замени проблемната CVT с автоматична трансмисия с 9 скорости в по-новите модели, щетите върху репутацията вече са нанесени. Стойността на препродажба продължава да страда от стигмата на предишните поколения. Технически, Pathfinder страда от проблеми с системата за директно впръскване, което може да причини натрупване на въглерод по всмукателните клапани, намалявайки мощността и увеличавайки разхода на гориво с остаряването на двигателя. Освен това, информационно-развлекателната система е забележимо по-бавна от тази на конкурентите си, което я кара да изглежда остаряла почти от момента, в който излезе от паркинга. Обезценяването от почти 50% е едно от най-високите за японска марка, която не е премиум. Купувачите на употребявани автомобили обикновено са семейства с ограничени бюджети, които дават приоритет на дълголетието, и точно там Pathfinder губи пред Toyota Highlander. Качеството на уплътнението на кабината е още една слаба точка. Много собственици съобщават за прекомерен шум от вятъра при скорости на магистрала, което предполага по-малко прецизно сглобяване от това на Honda.
Ако сте решили за такъв, търсете версии, произведени след 2022 година, за да избегнете CVT, но бъдете готови за загуба на стойност, която ще ви накара да се почувствате, че сте изхвърлили парите си на вятъра. SUV номер 8. Infiniti QX60. Infiniti QX60 е луксозният SUV с 3 реда седалки на Nissan, базиран на същата платформа, която споделя с Pathfinder. Интериорът е по-луксозен от Nissan с по-добри материали и повече функции, но страда от същия фундаментален проблем – тази проклета CVT. V-образен двигател с 6 цилиндъра е надежден и това е практически единствената истинска положителна точка. Технологията е прилична, но не е на нивото на германските или Lexus. Системата ProPilot Assist работи добре, когато работи, но може да бъде непоследователна. Този SUV се обезценява с 51% за 4 години. Плащате $52 000 нов и струва само $25 000 за 4 години. Infiniti като марка се бори с идентичността си, заклещена между това да бъде луксозен Nissan и да се стреми да се конкурира с германските марки. Мрежата от дилърства е ограничена в много райони, което затруднява обслужването. Много по-добре е да купите Acura MDX или Lexus RX, които предлагат по-добра надеждност, по-добро обслужване на дилърствата и значително по-добро задържане на стойността. QX60 е маркетингово упражнение, което не успява да скрие скромните си корени. Въпреки че капитонираната кожа и аудиосистемата Bose с 17 високоговорителя се опитват да издигнат изживяването, шасито все още предава вибрации, които не бихте открили в Lexus. Проблемът с CVT в предишните модели е петно, което не се изтрива. И въпреки че новата трансмисия с 9 скорости е по-добра, усещането за крехкост остава. Разходите за резервни части на Infiniti са значително по-високи от тези на Nissan за абсолютно същата част, което ядосва информираните собственици. Спадът в стойността от 51% се обяснява с факта, че Infiniti не е успяла да се утвърди като луксозна марка на нивото на германските. На пазара на употребявани автомобили QX60 се конкурира с луксозни седани и други SUV, които имат много по-висок социален статус. Освен това, разходът на гориво в реални условия рядко достига обявените цифри, което го прави скъпо превозно средство за ежедневна експлоатация. Купуването на нов е приемане, че ще губите $6000 годишно, само заради привилегията да имате логото на Infiniti в гаража. SUV номер 7. Mercedes-Benz GLE. Mercedes-Benz GLE е първокласен немски луксозен SUV с луксозен интериор, пълен с напреднали технологии. Предлага множество опции за двигатели, включително AMG версии, които осигуряват сериозна мощност. Проблемът е, че проблемите с надеждността след гаранцията са значителни и скъпи. Електрическата система е невероятно сложна и често отказва, от сензори до контролни модули, които струват $1000 за подмяна. Въздушното окачване, което е стандартно за много модели, е скъпо за ремонт при повреда и често отказва след 60 000 мили. Този SUV се обезценява с 48% за 4 години. Купувате го за $70 000 и струва $36 000 за 4 години. Разходите за поддръжка са изключително високи, като основните услуги надхвърлят $500, а големите ремонти лесно достигат $5000. Разширената гаранция на Mercedes струва между $5000 и $8000 и ще ви е необходима. Трябва да купите GLE само ако можете спокойно да си позволите поддръжката на Mercedes, което означава, че покупната цена на превозното средство трябва да бъде по-малко от 10% от годишния ви доход. Обезценяването от 48% е почти правило за съвременните мерцедеси. Пазарът знае, че поддържането на GLE след изтичането на фабричната гаранция е високорискова инвестиция. Техниците съобщават, че течовете на масло от уплътненията на турбото и проблемите с инжекторите за гориво са често срещани след 60 000 мили. Ако ще купувате такъв, направете го по предплатен план за поддръжка и го продайте един ден преди изтичането на гаранцията. В противен случай може да откриете, че едно посещение в сервиза за ремонт на сензор за мъртва зона и комфортен модул
надхвърля стойността на месечното ви плащане. SUV номер 6. BMW X5. BMW X5 е спортен луксозен SUV, който предлага отлично управление и впечатляваща производителност. Интериорът е първокласен с авангардни технологии и висококачествени материали. Опциите за двигатели варират от турбодвигатели с 4 цилиндъра до V-образен двигател с 8 цилиндъра във версиите M. Проблемът е, че надежността е съмнителна след 60 000 мили. Турбодвигателят е сложен и скъп за ремонт, когато нещо се повреди и нещо винаги се поврежда в крайна сметка. Системата iDrive може да бъде проблемна, изисквайки скъпи актуализации или подмяна на модули. Този SUV се обезценява с 50% за 4 години. Плащате $65 000 нов и струва $32 000 за 4 години. Поддръжката на BMW е изключително скъпа, като спирачните накладки струват $800 за инсталиране, а смяната на маслото е $200. Ремонт на охладителната система лесно може да струва $3000. Най-добрата стратегия с X5 е да го вземете на лизинг, а не да го купувате, или да купите сертифициран употребяван с разширена гаранция. Купуването на нов и задържането му след гаранцията е рецепта за финансов провал. Загубата на половината от стойността му за 4 години е цената, която се плаща за сложността. Купувачите на употребявани автомобили с право се страхуват от цената на оригиналните части на BMW. Интериорът е великолепен, но облицовките с меко докосване имат склонност да стават лепкави в горещ климат след 5 или 6 години. Ако сте страстен по шофирането и имате нужда от SUV, X5 е ненадминат, но финансово е катастрофален пасив, това е превозно средство, предназначено да бъде ползвано от първия собственик и да бъде плашещо за третия. SUV номер 5. Audi Q7. Audi Q7 е луксозен SUV с 3 реда седалки с изключителен интериор, който използва първокласни материали навсякъде. Системата Quattro е надежна и предлага отлично сцепление. Турбодвигателят V6 е мощен, но невероятно сложен, с множество системи, които могат да се повредят. Електрическата система е проблематична, с повреди в сензори и модули, които изискват скъпи диагностики. Адаптивното въздушно окачване често се поврежда след гаранцията, като разходите за подмяна надхвърлят $4000. Този SUV се обезценява с 52% за 4 години. Купувате го за $60 000 и той струва $29 000 за 4 години. Разходите за ремонт на Audi са сред най-високите в индустрията, като само диагностиката струва между $200 и $300. Типичен ремонт на електрическата система може да струва $2500. Q7 е само за тези, които могат удобно да си позволят първокласна немска поддръжка, което означава да имат специален авариен фонд от поне $5000 за неочаквани ремонти. Audi Q7 е чудо на опаковката, предлагащ 3 реда седалки в управляем размер, но неговата инженерна част е изтощителна за портфейла. Двигателят V6 използва система за принудително пълнене, която е много ефективна, но генерира много топлина под капака, буквално изпичайки електрическите кабели и конектори с течение на времето. Съобщавани са и повреди в електромеханичното сервоуправление и тъй като това е запечатан блок, не може да бъде ремонтиран, а само заменен на цена, която надхвърля $3500. SUV номер 4. Land Rover Discovery. Land Rover Discovery е британски SUV с впечатляващи офроуд възможности. Интериорът е луксозен и просторен, удобно настаняващ 7 пътници. Технологията Terrain Response е наистина впечатляваща за офроуд шофиране. Но ето го огромния проблем. Надеждността е абсолютно ужасна. Електрическите проблеми са постоянни от момента, в който автомобилът е нов. Въздушното окачване се поврежда редовно, често многократно през целия живот на автомобила. Собствениците съобщават, че прекарват повече време в сервиза, отколкото в шофиране. Този SUV се обезценява с 58% за 4 години. Купувате го за $60 000
и той струва 25 000 за 4 години. Разходите за ремонт са опустошителни, като отделни ремонти редовно надхвърлят $5000. Средната цена на собственост извън гаранция може да достигне $10 000 годишно само за ремонти. Трябва да купите Discovery само ако наистина обичате финансовото наказание и имате ирационална страст към марката. За всички останали има десетки по-добри опции. Остатъчна стойност от 42% след 4 години е една от най-ниските в индустрията. Пазарът на употребявани автомобили е научил, че евтин Land Rover е най-скъпият автомобил, който можете да си купите. Мрежата от независими сервизи, които се осмеляват да пипнат тези превозни средства, е минимална, което ви оставя на милостта на цените на дилърите. Discovery е превозно средство, способно да прекоси Сахара, но по ирония на съдбата понякога не може да прекоси града, без да светне предупредителна лампа. Това е чисто емоционален избор, който противоречи на всяка финансова логика. SUV номер 3 – Range Rover Sport. Range Rover Sport е спортен британски луксозен SUV, който предлага ненадминат статус и присъствие на пътя. Интериорът е невероятно луксозен с най-добрите налични материали. Офроуд възможностите са изключителни, въпреки че малко собственици ги използват. Проблемът е, че надеждността е по-лоша от всеки конкурент в неговия клас. Задвижваният с компресор V8 двигател е проблематичен с повреди в множество системи. Електрическата система е абсолютен кошмар, с проблеми вариращи от повреди на сензори до пълни контролни модули, които се нуждаят от подмяна. Този SUV се обезценява с 60% за 5 години. Купувате го за $90 000 и той струва само $36 000 за 5 години. Това е загуба от $54 000, повече от пълната цена на много нови превозни средства. Индивидуални ремонти от $5000 до $10 000 са често срещани извън гаранция. Разширената гаранция е абсолютно необходима, но много скъпа, струваща между $8000 и $12 000. Най-добрата стратегия с Range Rover Sport е да го вземете на лизинг, никога да не го купувате. Нека някой друг поеме тази катастрофална амортизация. Загубата на $54 000 за 5 години е равносилна на изгаряне на $1000 на месец само в загуба на стойност, без да се включват бензин, застраховка или поддръжка. Купувачите, търсещи това ниво на лукс, предпочитат да купят новия модел, за да избегнат проблемите на употребяваните. Това създава излишък от употребявани Range Rover Sport, които никой не иска да купи без заводска гаранция. Това е грандиозно превозно средство за пристигане в 5-звезден хотел, но се уверете, че хотелът има пътна помощ, защото може да ви е необходима по-рано от очакваното. SUV номер 2 – Tesla Model X. Tesla Model X е електрически SUV с врати тип соколско крило, които са толкова впечатляващи, колкото и проблематични. Той предлага напреднали технологии, включително автопилот и достъп до мрежата от суперчарджери на Tesla. Проблемът е, че тези врати тип соколско крило постоянно създават проблеми, като сензорите се повреждат, а моторите се износват. Качеството на изработка е непостоянно, с лошо подравнени панели от фабриката и неравномерни пролуки между панелите на карусерията. Този SUV се обезценява с 55% за 4 години. Купувате го за $100 000 и той струва $45 000 за 4 години. Ремонтите на вратите тип соколско крило могат да струват $8000, когато се повредят извън гаранция. Въздушното окачване често се поврежда, струвайки $4000 за подмяна. Батерията се деградира по-бързо от конкуренцията, губейки до 20% от капацитета си за 5 години. Конкуренцията на електрическите превозни средства бързо настига Tesla в технологиите, като същевременно предлага по-добро качество на изработка. Модел X вече не е единствената опция при луксозните електрически SUV-ове и неговата стойност отразява това. Спадът от 55% в стойността се дължи и на бързото развитие на технологията на батериите. Модел X от преди 4 години има по-малък обхват и се зарежда по-бавно от новите опции на конкуренти като Rivian или Lucid.
Проблемите с качеството на боята и напасването на панелите, които феновете прощаваха в началото, вече не са приемливи за превозно средство от $100 000. Купуването на нов Model X днес означава да приемете, че плащате надценка за дизайн, който е на повече от едно десетилетие и който пазарът вече не цени както преди. SUV номер 1 – Мазерати Леванте. Мазерати Леванте има най-лошата амортизация от всеки SUV на пазара. Предлага се с V6 битурбо двигател или V8 във версията Трофео, който доставя 580 конски сили. Интериорът е луксозен с кожа полтрона фрау и първокласни материали навсякъде. Но надежността е абсолютно ужасна, вероятно най-лошата от всяко превозно средство, продавано в Съединените щати. Проблемите започват от първия ден, с електрически повреди, проблеми с трансмисията и системи, които просто спират да работят. Електрическата система е пълен кошмар, с модули, които постоянно се повреждат. Трансмисията ZF, която е надеждна в други приложения, е проблематична в Леванте. Този SUV се обезценява между 65 и 70% за 5 години. Купувате го за $85 000 и той струва между 25 000 и 30 000 за 5 години. Това е загуба от $55 до $60 000. Индивидуални ремонти редовно надхвърлят $5 000, като някои достигат 10 000. Дилърите на Мазерати са малко, което затруднява намирането на квалифициран сервиз. Резервните части може да отнемат седмици, за да пристигнат от Италия. Стойността при препродажба е по-лоша от всеки друг SUV на пазара. Трябва да обмислите закупуването на Леванте, само ако намерите употребяван за $20 000 или по-малко с пълна разширена гаранция от броня до броня. И дори тогава, вероятно е лоша идея. Амортизация от 70% означава, че този SUV е практически непродаваем на частния пазар. Дилърите на други марки често отказват да го приемат като част от плащане, защото знаят, че ще стои на паркинга им с месеци. Леванте е автомобил за хора, които искат да изглеждат по-богати, отколкото са, купувайки го употребяван за $30 000, само за да открият, че не могат да си позволят първия ремонт от $6 000. Това е определението за дупка в асфалта, където хвърляте пари. Ако видите такъв, възхитете се на звука и дизайна му, но заради собственото си благосъстояние продължете да вървите в обратната посока.